Здравейте, аз съм Времето Майнд и днес ще караме колела с моите приятели. Правиш ли се? Давай! Давай! Спокойно. Колко къде си? Гадно дърво. Давай! Внимавам. Се завиваме ли? Да. Айде! Дани, нещо Става, бе. Ето, готово. Нещо става. Трябва да го стегнем. Айде, готов ли си? Извинете, нещо стана с... Камерата. Да, сега не се колят. Добре. Хоп. Продължаваме. Малки проблемчета имаме, ама... Вакуа. Значи спира. Що ти се... Искаш ли аз да го държа? Не, стой. Готов. Готов ли си? Стой. Сега отиваме да скажи да опа се знае. Сега отиваме в един магазин. Чакай, че започна да карам без ръце. Опа, как ще минем от там. Колко идвай? Сега няма коли. Давай, колко бързо. Мони, дай аз да съм пръв. Да, за да се влизаме всички. Но ти трябва да се путам в висота. Опа, айде побързай. Какво става с Коко? Его там. После да отидем До къде? до другия. До ресторанта? Да. Добре. Опа, огромна дупка. Папа, добре ли? Ух, че ми изкара Коко. Сега спираме колеле. Сега спираме. Ще влезем в магазина. Стави Коко колелото. Хайде, Коко. Сега какво да вземеме? Чакай малко, бе, снимаме. Клипче, ще го качваме в YouTube. Аз ще набия. Ще ми набиеш, какво това? Такова? Но обратно е. Ама не ме снимай, бе! Дай само стика! За какво ти е? Искам да видя едно нещо. Добре, изчакай малко. Давай, избирайте. Нещо. Студенчен? Не. Ти хрупанки ли искаш? Добре. Аз Аз фанта. Не знам, ще взема една кока-кола. Хайде. Не. Колко взе хрупанки?
сега ще се върнем, ще ходим до ресторанта и пак ще дойдем. Ама айде плащайте си. 7 сандвича. Ето. Аре, слагайте. Това е тая камера. Какво е това? Снима. Защо снима? Ти взима ли разрешение да не снимаш? Къде ми? И аз той. Ама нали си ги сложи? Да, тук. Много си зле. Да. Чакай. Ще извадим това. За малко. Даме монетици. Не бе, не го бъди. Само кълъвчето бъди. Да, стой. Дръж. Давай. О, този къв. Стой. Чакай, отгоре ще го извадя, защото е по-лесно. Цецко, кажи кръка, как ти беше от комара. Ола, какво